За мен е супер ключово е главата за, за както е наречена в книгата, колективния гений. За мен е, е адски важно и смятам, че многократно може да се умножи ефекта на каквото и да било, което правим, ако го правим заедно с други хора. Както той го каза, нали, ако вземем 10 човека на по 20 години, примерно могат да направят опита на един човек, който е 200 годишен. Чрез книгите ние искаме да, да формираме едно общество от хора, което, което да има желание да се развива, да има желание да чете съответно, тъй като това е един от начините, по който определено човек има възможност да се развие. Има една пирамида на ученето. Не знам колко да са чували за това нещо. Има ли хора? Значи има малко, но останалите, така или иначе за всички ще, ще обясним. Значи, от една американска компания или лаборатория по-скоро са изследвали и са установили, че има различни методи на учене, като те се делят на два основни типа. Активни методи, активното участие при ученето, или пасивни такива методи.